Това видео, което сега ще видите, всъщност е един нов формат на видеята, които ще пускам за в бъдеще и може да ги гледате само единствено ако сте допълнително абониран към каналът. Може да влезете вътре и да погледнете, има два варианта. Единия I Love Moto, другия I Like Moto. И двата варианта дават допълнително материал, дали е снимков, дали е видеоматериал, и обикновено ще пускам къси и дълги видеа и са по-малко обработени, но може да видите нова страна на моторите, които ще правя ревю. Да, и така, машинки. Това е фреш видео от първите ми впечатления на мотора, който взех. BMW R1300 GS Adventure. Е тази глездийка. Няма как да не ви я покажа. BMW дичнаха, както му се вика на английски, но да не съм циничен, ще да кажа друго. Отърваха се от асиметричните фарове, което всъщност първоначално не ги харесвах. После почна да ги харесвам, защото си дебнах едно BMW R1300 RS 2008. 1200, извинявам се. Сега се включваше тази машинка. Тук така. Включихме от първия път. Тук не смея да си сложа телефона, но нека пробваме. Не, то не е с магнит. Окей, това се маха май. Ще го разуча после. И това е суровото видео. Защо сурово? Защото първо, това са ми първите впечатления. Ще си покарам мотора малко. А пък след 2 часа ще се срещнем с оператора ми, с който ще заснемем цялото видео. Хубаво отделно видео за сценарий. Как? Бях забрал за... Да. Първо впечатление. Чакай, тук газта не се връща. С кулшифтера газта не се връща, натискам съединител. И въобще тази моторика на лява и дясна ръка с дясната ръка с газта моториката, с която съм свикнал с старите машинки, карбураторчето на рейнджата, то инжекционните дълго години, така да има. В момента, в който имаш quick shifter, се получава друго. Дясната ръка, където е на газта, тя не се дърпа назад. Сега малко така да тестваме позицията си. Ами, да. Ти сякаш карам някаква много бърза крала. Буквално сякаш карам крала. Добре, вдясно огледалцето нищо не виждам. Сега... Сет. Как се включва това? Как се включва? Искам да си оправя дясното огледало. Така. По принцип е хубаво, когато карате някакъв нов мотор, особено ако е толкова драстично по-нов от това, което сте свикнали. Аз имам и 6 предавка. Имам ли 7? Нямам 7, не ми трябва 7. Аудито ме е със 7. BMW-то не му трябва. Хубаво да си огледате огледалца. Да може да не сте много разсеяни. Огледалото, дясното огледало не си го направих, ама искам да не пускам газта.
R1300 GS Adventure. Това е Adventure, той има допълнителни екстрички. Много добре се усеща и малко по-добре се вижда, предполагам, отколкото с нинджата, като съм, защото там съм много наведен и виждате само самата нинджа и асфалта, пак едва виждате напред. Сега хубаво се, айде добре. Пак нищо не виждам. Шеста придавка сякаш му е ниска на този мотор при 86. Ама трябва да съм в... Имам 300 кълца, представяш ли си? И иначе ти имам гледалото. Каквото е такова, после си го правя. Ще направя една заобиколка тук на... Трябваше по-рано да сляза. Целта ми беше да отида към Панчареево и... Не трябваше да пускам гаса тук. Колко съм разсеян, представяш ли си? Все пак нов мотор, толкова много джиджавки има по него. Но първото нещо днес, на което се откроява колко е висок. Естествено, адвенчерите на BMW, те са винаги не такива високи крави. Много е удобен и е мотор за голям човек. Ще трябва да сваля после. Аз съм едричък, аз съм 192 см съм и габаритите на този мотор отговарят точно за мен. Има малко вятър, може би го чувате. 1300 кубика, 144 конски сили. Отговаря отново точно за мен, понеже съм 114 кг. Не, вчера се премерих между другото. Сега посъветвахме много да внимавам с свалянето на придавките, особено от високи обороти. На първа не е нужно чак, но понеже има много силен въртящ момент. Не разбрах точно каква е механиката, но много голям въртящ момент има. Аре, карай малко по-далеч от мен. Не ми харесва, когато коли карат близко до мен. И като има висок въртящ момент, при сваляне на придавките от високи обороти може да ми завърти много задницата. Така, добре. Има един елемент, който трябва да поусвоя малко, и то е, че при смяната на придавките, това причукване малко, придърпването, то е много финно. Между смяната придавките са много плавни. Но придърпването ми е малко по-стряскащо, така мигновено, понеже съм се поизправил. Доста права позиция съм. Наистина сякаш язиш крава, кон. Но много пъргав кон. Айде, няма крава, да не го обиждаме. Значи дадаха ми чисто нов мотор. И както и да го карам и да го напълнам, желателно да не е много, защото над 4-5 хиляди оборота да не вдигам. Понеже наистина в момента го разработвам, не знам на колко километра. Но той ми каза чисто нов мотор, сега дали е на 50-100 км. Там е за първи път в живота карам нов мотор, нов. И да ви кажа, толкова е плавен, толкова удобно, комфортно се кара, скоростта се подава много лесно. Вибрациите се усещат за сметка на този господин, пак е близко до мен вече. Уж беше напред, сега се оказа назад.
От тема в тема скачам, много се извинявам. Но наистина съм впечатлен от масивите, от габаритите на тази машина. По принцип нищо не ѝ пречи да си караш с 2000 оборота и по БР, много е мощен. Както казах, висок въртящ момент има. На дълъг път и ако се налага малко офроуд, нещо да го покарате, той се чувства комфортно във всички терени. Единствено, може би в градски условия ще е некомфортно, ако го ползвате често. Не става за градски мотор, това е ясно. Просто той е много габаритен. И как се включва? На къде се включва? Аха. Пича с телефона. Сет. Така. Имаме ли? Имаме ли? Окей. Аз не съм много голям фен на автопилот, на мотор, понеже трябва да си инвестирам в карането. Не мога да го оставиш тук така сам да си дава газ. Много лесно е да се разсеяш според мен, но на дълъг път мисля, че е нещо, което много ще би помогнало. Наистина. Много финничко такова копченце надолу, 70 и нещо. Караш си го. Бие наляво, като че що бие наляво? От пътя ли бие наляво? Спирачката ми е готова. И може да си го караш без ръце. Да, бие наляво. Що така? Много интересно. Аз ли се накланям настрани, не знам. В момента съм му задал да кара с 75, той кара с 70, 71, да. Малко да разчупиш китките, пръстицата. Караш ли на дълги разстояния, да си отпуснеш ръцете малко. Наистина би помогнало, обаче аре без него. Не знам дали забелязахте, че докато се движа с тази скорост, мотора изглежда по-висок. Наистина е висок. Ако тръгна си пускам кръка, докосвам, аз съм дълъг, висок и успявам да докосна земята, но не е много комфортно да си стъпиш така, да балансираш. И именно заради това, когато свалиш под 30 км в час, самия мотор кляка. Предното окачване и задното, отпред и отзад кляка. Много лесно ляга. Много лесно се завива. Направо с финес. Разбира се, това е поради брой фактори, но най-главният, понеже като е висок, въпреки че центърът на тежестта му е много нисък за габаритите, центърът на тежестта му е много нисък. И това спомага за бързо завиване, за лесно завиване, невъзпрепятствено завиване. Като го погледнете отстрани колко е тумбест и е интересно, че е тумбест горе. Ето тук, вижте какво представлява това. Само гледай. Само гледай каква машина. По-широко е от моите ramени. Аз не съм тесен човек. И изглежда сякаш центъра на тежестта ще му изнесе много на високо. Но не е така. Понеже тежките му елементи на самия мотор с много ниско, кардановия вал, боксоровия двигател, както виждате,
боксера двигателя още е по-широк. И като му се сложат тези тапички, какво беше това? DAF. Като му се сложат и протекторите отстрани, които като ги гледам, мисля, че си вървят заедно с мотора, не могат да се сложат допълнително. Тогава става мега широки. Не мога да цепиш линии спокойно в града с този мотор. Ако си в едно софийско задръстване, като видеото, което дадах, погледнете го, направих видео за задръстването в София. Там цепим малко линии. Колега. В това видео съм показвал как карам през софийските задръствания и с мотор, и с автомобил. Много бързо кара това. И аз мога бързо, ама си го карам, защото е чисто нов, искам да го разработя. И в това видео показвам разликата в времето за една обиколка на София. Там карам по дължината, цялата дължина булевард България, минавам през НДК, минавам през Васил Левски стадиона, хващам Цариградско и до края на Цариградско до Практикер магазина. Там правя един обратен и връщам по същата посока. И разликата във времената е драстична. Драстична, особено имайки на предвид, че с автомобила, когато бях, минах през целият този маршрут на връщане, обаче по навик, така, не знам, по инерция, минах през 4-ти километър, където е по-кратко, по-бързо се прибирам за вкъщи. От една идея, няколко фактора има, защо там направих карането с автомобил толкова бързо. По-бавно, отколкото с мотора, но разликата първоначално не изглежда толкова драстична. И защо? Защото минах през... тръгнах във време, в което вече почваше трафика да изчезва. Трафика поизчезваше. Аз тръгнах 8:05 с автомобила и беше сухо, слънчево време. А с мотора тръгнах в 8:15, 20 минути са от значение и беше дъждовно. Това също от значение, понеже всички карат, всички си взимат автомобилите по това време. И трафика е по-голям. Ако бях карал в същото време, 8:15 и в дъждовно време с автомобил, ще да е много по-заето. Тук има нов път. Браво! Сега обаче ще направя така. Има и светофарчета, браво. Другото нещо, което е, с автомобил направих по-кратък път, през 4-ти километър минах, направих с 2 км по-малко на обиколката, вместо да направя това, което бях планирал, но с мотора си го направих. И въпреки това трябва да погледна. Трябва да погледна с колко точно по-бърз бях с мотора. Мисля, че около 20 минути по-бърз, но реално може би ще да бъда 2 пъти по-бърз, ако бях изпълнил всичко в едно и също време и едни и същи условия. И така, като гледам, ремонта е приключил тук. Някъде тук ще спра, между другото, след малко, да ви покажа мотора отстрани. Да видите какво караме днес. От всеки ъгъл да го видите. Но не забравяйте да щракнете на клипа, който ще направим с моят оператор. Това е просто едно обобщение. И да ви призная, този формат мисля да го следвам в бъдеще. Като взема мотор, карам и заснемам първите си впечатления за този мотор сам. И след това оператора, като се включи, заснеме друг клип. Този голям главен клип, той ще бъде за всички в YouTube. А клип като този, с първите ми впечатления за мотора, те ще отидат в допълнителните, където трябва да се допълнителен абонамент трябва да имате. Още не съм запознат, едва само на 100
часа гледаемост има да го покрия. И като го покрия, тогава вече ще знам какви са характеристиките, но да кажем 1 левче на месец и ставате допълнителен абонат и ще може да гледате тези екстра видеа, които са само за вас. Няма да ги пускам на широката публика. Има един интересен феномен в BMW като цяло, но и в това BMW той е събрал тези 3 феномена. Ясно е, боксеровият двигател, видяхме го. Боксеровият двигател не е нова технология, той си е доста стара, от 20-те години, ако не се лъжа. Има си своите предимства, има си своите минуси. Айде да спрем тук, да видим машината. Ето така. Забравя да го спра. Много ляга на степенката. И ми е странно. Да го изключим. Ето това е. BMW R1300 GS Adventure. Куфари не ми дадаха. Не ми трябват. Не, всъщност трябват ми, понеже има една голяма раница на гърба си. Нека сега ще сваля камерката. Цялата каска няма да свалям. Сваля камерката само за секунда. Да мога да покажа някои ъгълчета. Един хубав ден фанахме от BMW. 2 седмици се мътим да го направим това каране. Беше малко предизвикателство, понеже аз се свързах с тях точно когато имаха експо на новата зала. Но нека сега да покажем BMW. Това, което исках да кажа за него, че той е, да, боксеров двигател. Нали така? Боксеров двигател, това са цилиндри, които са един срещу друг, напречно. И обикновено би трябвало да има доста вибрация, понеже има асиметрично движение и противодействат, но трябва да се запознаят допълнително точно те как работят. И като е боксеров и той е сложен изключително ниско. Вижте къде е сложен. Вижте му само стойката. Невероятен е. Много е широк, ниско долу, допълнително с тези ролбари. Стабилни и те си... Да, не мисля, че са екстра допълнително слагане, мисля, че нямаш избор. Но може да се сложи допълнителни джиравки. Тук съм виждал едни гумени. Аудито. Гумени добавки може да сложиш. Да не си надереш ролбарчето, алуминиево. Много приятно. Вижте какви вентилаторчета има тук за радиатора. Два радиатора има. И това е, което искам да кажа. Другото, вижте, не премахнаха от 87 година насам, ако не се лъжа. Те са с ETA левър. Какъв беше левър? Фронт левър или нещо се наричаше. Това всъщност е амортисьора. Това омекотява. Не знам дали се виждате, защото настройката е за слънчево време. И какво прави това? Това прави мотора изключително... Ето другия колега. Той с какво беше? Май някакво BMW беше. Не успя да го видя. Прави и предницата изключително стабилна. Не разчита на вилките. Вилките, всъщност, ако говорим в проценти колко омекотяват, то може би е по-малко от 5%. Защото все пак нещо имат. Вилките, ролята им е да държат гумата и да маневрират наляво-надясно. Те нямат амортизираща функция. Всичко се разчита на фронт левър. Мисля, че така беше. Не му помня името. Фаровете, както казах, BMW загърбиха тези асиметрични фарове. Малко ми липсва това. Тук халогени ли са това нещо? Не съм ги пробвал, не съм ги включвал. Имаш си 3... Това не се вдига. Или вдига се. Мисля, че обаче да, с копченце нещо се вдига. Аз не искам да напъвам. Това ми е достатъчно. Няма да карам на дълъг път с 180.
LED фарове и са лазерни. Не, LED и лазерни. Последно кои са? Не знам кои са. Мисля, че са лазерни. Но те накланят, сменят си хоризонта, когато се накланяш в завой. Понеже ако покриваш хубаво пътя напред и като влезеш в завой, почваш да не покриваш хубаво там, където отиваш. И те изравняват. Разбираш ли? Разбирате ли? И те правят хоризонтално движението, хоризонтално осветляват пътя. Когато ние не сме хоризонтални, фаровете са хоризонтални. Една малка опцийка. Так, телефончето тук. Много е комфортно. Това пич изяда да побяга, обаче мами, музиката много мотивира и това е като един наркотик. Вместо да бягаш и да се мъчиш сам. И другият феномен то не е само за BMW, но BMW си държат на него и този мотор и други мотори го покриват и покриват и трите фактора, както казах, фронт левъра, въпреки че не се казва фронт левър. Боксоровия двигател. Феноменална машина. Много мощна, много издържлива. И кардан. Карданът. При кардана интересното е, че аз си заснема и нещо друго сега. При карданът интересното е, че при кардана е, че при подаване на газ задницата се повдига. И те имат система вътре, която също от някъде 90-те години, не е толкова феноменално нова. Това изравнява, не позволява на задницата да се повдига. И всъщност при ускорение и мотора успява нито да ляга назад, нито да се повдига нагоре. И това го прави изключително стабилен при ускорение. Както казах и за предната система с централния амортисьор, да си му кажем така по-нашенски, той пък не позволява много силно да ляга мотора надолу, когато предната да се занижава, когато спираме. И реално погледнато, с тези две системи, при ускорение и при спиране, той пази изключително хоризонтална позиция. Няма лягане напред, няма лягане назад. Това също така не е някаква сложна технология от към софтуерно там електроники. Това е механика, която още от 80-те и от 90-те години ги има. И естествено се подобряват. Само да ви покажа нещо. Една глезотийка. Ма гледате ли внимателно? Гледайте внимателно, защото за първ път ще го правя. За първ път ще го правя. Има и шубе. Днес има шубе. Като го правя за първи път, по-забавно за вас, нали така? Ако го изтърва, майко. Вижте сега, тъй като е трудно, той трябва да е включен. Сега ще го направим. Сега ще го направим. Трябва да изключим от скорост. Така, включен е. Така де. Разбрахте за какво и да рече. Айде да не вземем повече място. Не само се изморих, ами се препотих. Чакай да дам път на човека си паркира. След 25-30 опита ще го направя, ама айде сега да
да не хабим лента на камерата. Добре. А снимам ли още? Снимам още. Чакай да му отрасна моят човек. Това ще го дели една, ако трябва. Ако ви вземем времето. Няма път. Добре. Айде да продължим да се движим, че това е да си на голям мотор, не мога да се наведа да си взема ръкавицата. И така. Айде продължаваме. Забравих, че на Quick не трябва да връщам. Ето. Не трябва да връщам гъста. О, усещам как въздухопроводите на каската ми работят отгоре. Много БМВ-та, много нещо. Оп. Много респонзитивен, много лесно се повлиява от движенията на ръцете ми. Разбира се, това е в контраст на пистовия мотор, който съм свикнал. Ъгълът на лакти. В момента лактите и дръжките и кормилото са почти хоризонтално ниво. Това е удобна позиция за пътуване. И не само удобна позиция за пътуване, ами при най-лекия натиск се усеща промяна на курса. Окей. Мързеше го малко, пича. Пътят е в ремонт. Окей, значи ремонта са го удължили по-нататък.
до сега не виждам ремонти. И за хора с габарити като моите е много комфортно да се карам. Въобще не се усеща скоростта, искам да ви кажа. И легналите полицаи също не се усещат много. Много меко очакване, меко окачване има този мотор. Звука му е, как да ви кажа, приемлив. Те мотори не са за да бъдат шумни или пък да имат някакви респектиращи ауспуси. Те са за каране и всъщност звукът не трябва да ви натрапва в дълъг път. Започвам в един момент да симпатизирам на това тракане, сякаш караш дизелов мотор. Започвам да се адаптирам към него, понеже е в комбинация с това свистенето като от електрически. Почвам да му симпатизирам. Не е лошо, не звучи зле. Даже да ви кажа честно, ако ми кажат този мотор сега с звук като нинджата, за дълъг път, категорично го отричам нинджата. Не само за звука говорим. То е ясно, че за дълъг път всеки един параметър на този мотор, той е пригоден, той е създаден с идея за дълъг път. Да хванеш тук, ако искаш, може да отидеш до Германия, да целуниш инженерите по голямото чело за едно браво и да се върнеш и да не си се изморил много. Но наистина, може би, аз такъв мотор много трудно бих се взел, понеже моето ежедневие е в града. И то не само ежедневие, аз много рядко пътувам навън. Ако наистина ми се промени начинът на живот, да пътувам до някъде, да правя адвенчърски изпълнения, тогава бих подходил да си вземам такъв мотор. Моето, което целя, е някаква средна позиция между моята пистова нинджа и този, което е всъщност... Аз също дебнех един от 2008 година BMW R1200 RS, а този е GS. Разликата е, че GS е по-пригоден за туризъм. И не само за туризъм, ами адвенчъра като се добави, тогава вече имаше и допълнителни екстри, но като цяло GS и GS Adventure те си едно също, просто едното с повечко допълнения, да може да ти прави туристическото каране по-приятно, по-приветливо. RS е по-спортен, той е такъв naked, няма отпред слюда, не е толкова висок, не е толкова стойката му чак такава като на кон, но не е като на пистовия. И днес аз гледам, някак се чувствам комфортно на трета придавка на 65 км в час. Много интересно. Много е приятен в завоите. Искам да ви кажа, че това лягане на страни, сега разбира, това винаги ми е било много чудно, като кажете какво значи стабилен. Какво значи стабилен, нали? Ами какво значи стабилен? В случая сега завивам в тези завой, естествено с малка скорост, не превишавам някакви екстремни скорости не правя, защото първо ме ще бе да не го пречукам мотора, второ ме ще бе да не се пречикам себе си. Мотора на първо място. Но с тази скорост, която карам, пак връщам предавките, това скоростта, газта, с тази скорост, която карам, като завивам, е комфортно, разбирате ли? Комфортно ми е и знам, че като завъртя кормилото в обратна посока, аз ще се изправя. И то доста бързо. Самите движения мога да ги направя това се чувстват комфортни, уверен съм в тях. И аз не излизам от границите на възможното на този мотор, даже мисля, че не влизам и в половината на неговото възможно. И фронт левера
ако не се лъжа дали се казваш така. Много спомага за това нещо. То е повече в завоите, отколкото на кардана тази система. Тя е за ускорението, да. Прави мотора по-стабилен и в ускорение. Как си го представях, че тук ще има някъде спрели коли, защото нищо не виждах. То се оказа, че наистина има една спрела кола. Затова не обичам да карам бързо. А сега може би и карам сравнително бързо, да ви кажа, не знам, но от нас не го усещам. Не го усещам да е бързо карането. Понеже вече усетих мотора, че той може да отреагира на тази скорост и се чувствам комфортно. Това не е змия, това е гума. Много е красиво. Надявам се виждате всичко. Ще сменя сега ъгъла на камерата. И какво да ви кажа, бая време вече снимам. Ако не сте гледали целият клип, штракнете на него. Още не знам как ще го кръстя, още не съм го монтирал, още не съм го заснел. Ще ви го дам тук някъде горе. И спирам някъде за една така рефрешваща почивка. И хайде до скоро! Благодаря ви, че сте абонирани. Ако не сте, абонирайте се. Коментирайте. До нови срещи!